Доцент доктор Щерион Ожаров е икономист, макроикономист, преподавател в Университета за национално и световно стопанство, експерт към Българска стопанска камара и автор на редица изследвания, свързани с публични финанси и ефекти от еврозоната. Ирена Перфанова е икономист, бизнес лектор, лайф коуч, оценител, реалтор, медиатор, с над 30 години професионален опит, член на борда на директорите на Европейската асоциация на професионалистите по недвижими имоти, СЕПИ в Брюксел, председател на Национално сдружение недвижими имоти в периода от 2014 до 2018 година и на ФИАПЦИ България от 2011 до 2014 година, партньор в Ask Urban Academy. Добромир Ганев, икономист, real estate предприемачи, B2B консултант, бизнес лектор и ментор с над 31 години професионален опит, основател на Форус, председател на Национално сдружение недвижими имоти в периода от 2018 до 2023 година, партньор в Ask Urban Academy. Този род събития стартирахме още в Националната конференция на Национално сдружение недвижими имоти, която е ежегодна. 2017 стартирахме с един почти задължителен панел, който в следващите години до 24-та, до последната конференция, присъства винаги като първи панел, а именно всичко свързано с макроекономическото състояние на България, как това се отразява на пазара за недвижими имоти. Това е продължение, това е стремеж наш с Ирена винаги да свързваме, разбира се, с помощта на експерти, макроекономисти като доцент Ножаров, да свързваме така голямата ситуация в страната с макроекономическите данни и състояние и как всички тия данни и фактори се отразяват на нашия конкретен пазар, пазара на имоти и още по-частно, в по-голяма частност пазара на жилища. Бързам в момента да дам думата на доцент Ножаров. Ще шернем, разбира се, информацията, свързана с данните, които ще изнесем. Доцент Ножаров, заповядайте. Аз сега ще шерна и самата презентация. Здравейте! Благодаря за дадената ми дума. Може би в началото няколко общи думи за контекста, в който се намираме, извън графиките, които са подготвени. Този контекст е важен, защото очертава пазара на недвижими имоти от гледна точка на екзогенните, т.е. средата, която му въздейства, външните фактори. И в такъв смисъл тенденциите в българската икономика до края на годината, а и през 2026 година, са устойчиви. Ако трябва да кажем с едно изречение, трябва да кажем, че изречението е умерен растеж в условията на устойчивост на фискалните показатели. Какво имам в предвид? Българската икономика традиционно е движена основно от потреблението. От една страна, тук трябва да кажем, че потреблението ще остане устойчиво, но растежа, който потреблението движи, все пак ще бъде умерен. Защо? Защото доходите през 2025 година нараснаха до някъде със същия темп, както миналата година, но покупателната способност ще бъде малко по-ниска от тази, която беше през миналата година, през 2024 година, по няколко причини. На първо място увеличение на част от фискалната тежест. Знаем, че се върнаха към нормалното си ниво част от ставките на ДДС, хляб, ресторантьорство, от други. Така че това води до по-нисък личен разполагаем доход. В потребителите традиционно продължават да се увеличават част от цени, които са на енергоносители и други, но те са движени от вътрешни причини, т.е. цена на ток за битово потребление, на газ за битово потребление, на вода за битово потребление и други. Също до някъде тези цени нарастват, които са в голяма степен държавно регулирани цени с някакъв процент.
минимален и максимален осигурителен доход също са увеличени. Цялото това нещо води до някъде до а, леко намаляване на ефекта на по-голямото увеличение на административно регулираните доходи. Административно регулираните доходи, минимална работна заплата, заплата в публичния сектор, които пък изтласкват и заплатите в частния сектор, но както казах, от друга страна има известно компенсиране и изземване. Целият този ефект до какво води? Първо води до умереност на инфлацията от една страна, т.е. задържане в някаква степен на инфлацията, която няма да се движи от прекомерно увеличение на доходите спрямо темпа на растеж на брутния вътрешен продукт. На следващото място обаче води до умерено поддържане на покупателна способност и на потреблението. Тук все пак, когато започнах да говоря за инфлацията, това е следващия въпрос в този период, тази и следващата година, трябва да кажем, че цените на международните пазари, въпреки геополитическите сътресения, остават устойчиви. Тоест, ние говорим за фьючерсните сделки на първо горива, след това на метали, на храни, а, курсовете спрямо отделните валути, особено евро-долар, курса, а, цените на капиталовите пазари, всички те са устойчиви, силно устойчиви даже, и това ще повлияе към дезинфлация през следващата година. Тоест, ако тази година ХПЦ се очаква да бъде за България по прогнози на Европейската комисия от 19 май 3,6%, следващата година ще падне на 1,8% и то най-вече на база на дезинфлация на международната устойчивост. Тук може би няколко изречения, само аз няма да се задълбочавам за някои геополитически процеси. На първо място така наречените мита на президента Тръмп и сделката, която беше сключена. Трябва да кажем, че в медиите се вдига някаква истерия по този въпрос, но тя в по-голяма степен истерия, тъй като Европейския съюз намали прогнозата си за икономиката на еврозоната от 1,4 на 0,9%, а 1,3 на 0,9%, т.е. само с 0,4 за тази година. За сравнение, по време на COVID икономиката на ЕС спадна с около 5,5%. В началото на войната в Украйна следващата година с около 2,3%, т.е. ефекта върху горива, суровини. Тук виждаме, че ефекта на митата ще бъде много по-нисък на международните пазари. Т.е. това означава, че това няма да повлияе съществено на глобалната икономика. Тя бързо се приспособи. Ние виждаме то дори не е точно подписано споразумение. След изявлението на споразумението, международните пазари се успокоиха, цените дори на европейските автомобилни компании веднага стабилизираха на капиталовите пазари и така нататък. Така че влиянието на този фактор се преекспонира. Разбира се, света се настроя вече към геополитическия риск, който се случи и войната в Украйна, и бойните действия в Близкия изток също. В този смисъл и там не се очакват големи проблеми. Така че в заключение тук извод за инфлацията, дезинфлация, период на дезинфлация, т.е. намаляване на инфлацията тази и следващата година, тъй като международните цени на международните пазари ще останат устойчиви и стабилни. Аз точно преди да стартираме събитието ги погледнах за всеки случай, остават стабилни в рамките на една година. Вътрешното потребление, доходите ще продължат да нарастват с доходите от труд, така да го кажем, ще продължат да нарастват в двуцифрено число, което е в порядъка на между 10,5 и 13,5% в този период до края на годината, следващата година, което е добре, т.е. може да се каже в голяма степен номинално, то повтаря предните години, нарастването на доходите от труд. Независимо от тези малко така по-негативни ефекти, които аз споменах, които дават някакъв ограничителен маркер, има и обратни ефекти.
Първо, това е първата година от членството на България в Шенген. Там да не забравяме, че имаше един доклад на екип от Българска академия на науките, който твърдеше, че това трябва да носи по над милиард спестени разходи годишно за икономиката. Тоест, съответно следващата година ще бъде втора година от членството на България в Шенген. Разбира се, то е трудно да се изчисли точната цифра с преки и косвени приноси, но сигурно ще бъде положителна. На следващото място, членството в еврозоната, от една страна, то води до едни психологически фактори, които касаят битовите потребители, ако мога така да се изразя, за което ще коментираме може би отделно, но по отношение на частните инвестиции, то ще ги стабилизира. Известно е, че в България частните инвестиции, които са двигател на икономически растеж, основен двигател на икономически растеж, са доста по-ниско от средното за ЕС и от това, което трябва да бъде, за да бъдат силен мултипликатор на икономиката. Те са около 17% при изисквания между 21 и 23% за ЕС, но членството на България в Шенген и предстоящо членство на България в еврозоната при вече взето решение от 1 януари ще стабилизират частните инвестиции, очаква се те леко да се ускорят. Публичните инвестиции се увеличават, както чухме, има дерогация за инвестициите за отбрана. Правителството се стреми те да бъдат над 2% от брутния вътрешен продукт, тъй като диапазона на 2% от брутния вътрешен продукт влиза в дерогацията, така че стремежа е дори да бъдат 3 и повече процента и тази следващата година, което ще доведе до ускоряване на публичните инвестиции. Отделно програмата за общините, която също е доста голяма. Виждаме, че тавана на публичния дълг е почти достигнат. Последната емисия беше преди дни, направо да кажем, даже няма и седмици на публичен дълг, то при доста добри условия. В този смисъл имаме фискална експанзия, която загрява икономиката. Като заключение, за да не бъда прекалено обстоятелствен, аз мога много дълго да говоря по всеки един конкретен показател. Очаква се икономически растеж и тази следващата година да е в диапазона 2,5% до 2,7%, което е доста по-добре. Чухте, че прогнозата за растежа на европейската икономика е коригирана до 0,9%, т.е. ние ще растем два пъти и повече пъти над европейската икономика при тенденция за дезинфлация, независимо от психологическите настроения към днешна дата и в момента. Тоест дезинфлация, която тръгва от 3,6% и върви към 1,8% следващата година. Най-вече на база на външни фактори и на някои положителни новини за България, както казах. Последното, с което ще завърша, така устойчивост на основните фискални показатели. Дефицита най-вероятно няма да бъде надвишен поради факта, че структурният първичният дефицит е 2,2%, т.е. доста под 3%, което позволява на Министерството на финансите гъвкавост и управление, така че той няма да мине 3% след като структурният дефицит е нисък, като структурният дефицит е с тенденция следващата година да падне до 1,8%. В този смисъл цикличните фактори ще бъдат управляеми категорично, така че извод умерен растеж 2,5-2,7%, намаляване на инфлацията от 3,6 посока 1,8 по ХИПЦ и устойчивост на основните фискални показатели. Благодаря.